ти за нас. Посрещните ги бе. Искате пред те. Кой да ги, те си искат те, как те ще ги посрещнат. Ето да изправят тия ще само за минутка. Не мога да дойда сега. Хатай, дай се на Дунчо, хатай. Аба Дунчо. И има една мъненка лаба клина, земите, не? Дай на аба клина мъненката. Има мънички. Мъничка. Дай тури на сред. Подайте мънички, нека да имате. Не, не, пе, дай те добра. Ма откъсна да има тук, да не е. А потом че откъсни, а? Апа! Да има тук. Много големи ли така има? Има мънинка. Ох, пада ми на сънка. О, това не е. Това не става вода. Има по-мънинко. Той се е ето. Не едно. Тая зло, едно му за зърсе зеленото, аз е луча на се. Мънинкото фат. Тури и напред ми се зеленото. Тама. Ей, се дефи, тури и готово. А той, чупни го там. Взема трупна по-вържен шеф, ма. Това се калко на този може един син. Не накачвам представи, къде са ресторанта? Син и зелен може. Има зелен още по-бър. Те са всички нема тук. Не накачвам по-бър. Това се го прибери. За нас, дето. Ай, кошакът голем на Судоново. Той е той. Това да ги кошакът. Той е той. Виждаш, аз смиря, като той е по-бър. Няма. Какво имаше? Казаха, че няма да трябва и аз се обидох, се не знам какво. Да, няма нищо. Той става и какво? Не виж какво го спора от мама. Няма жилище. Дай да, тига, нежничко. Ми караш? Хайде, фатите, капитан. Дайте подлитката. Има ли тук дечка? Трябва да я доведем тук пенка да се е. Това не е. Това е малната не. Там е дечка. Това е дечка. Това е дечка. Не се виждам от това. Къде отиде? Его. Дави се да. Тук после я снимам с теб. Това? Да. Не, викате Мари. Това е едно само за да е човека тигичко. Да.
Sredstva,
Деджама да всички ги отвори. И сред сватбата над ми деве. Враке, но се я не ле враке, но се любе ле враке, но се ален баряк. Не враке, но се ален Това само ще тракаш тук. Това ми казвам, тракната нека пати, стигайте ли тук? Що тук за траката толкова? Ти ще седим тук да гледаме тем гърбовете. Излишното, що той? На баря, коя не ле на баря, ко любе ле на баря, ко До три китки са дефове.